Здравейте, приятели! Днес имаме една доста интересна презентация за вас. Аз съм Симона Петрова и днес ще превеждам нашата международна лидерка, която сега ще ви се представи. You can start. Hello everyone. I guess good evening for most of the people who are watching us today, specifically Bulgarian people in Bulgaria. Здравейте на всички и добър вечер. Предполагам, че най-много хора ще гледат от България. This is going to be a little bit different presentation. It's not going to be the general presentation, but more about the mission, our goals, and how we are planning to, what are the numbers planned for Bulgaria, how we can grow, your country. Това ще бъде една малко по-различна презентация от тази, която вие сте свикнали да гледате, стандартната такава. Целта на тази презентация е да ви се покажат мисията и целите на компанията, както и планираните числа за България и как ние като държава може да се съберем заедно като екип и да постигнем това. So my name is Anete Mартинсоне. Originally I'm from Latvia, but I'm traveling around the world because since I joined this company, I have become a leader of the leadership council. Казвам се Анете Мартинсоне и съм по принцип от Латвия, но откакто започнах да се занимавам с новата икономическа еволюция на света, съм и международен говорител, така че постоянно пътувам и с различните държави. Освен това съм и член на лидерския съвет на компанията. I'm also the international speaker, the coach, qualified coach, entrepreneur. Също съм коуч, международен лектор, както и частен инвеститор, предприемач и вице-президент в група от компании NEEW. Okay, I didn't say that, but that's fine. As Simona said, I'm a vice president in a company according to our marketing affiliate program. Да, всъщност, току-що тя каза също, че е вице-президент, понеже малко я изпреварих. And what I love is that I am able to pass the financial education to other people around the world who are willing to learn. Това, което обичам да правя, е да споделям финансовото образование на всички по целия свят, тези, които са готови да се учат и искат да чуят това, което имам да им кажа. And of course, I'm very proud to be the member of the member of the Association General for Peace. Също така съм доста горда да споделя, че също съм член на Асоциацията Генерали по света за мир. And I'm happy that Simona Petrova is with me today to translate everything in Bulgarian language. Щастлива съм за това, че Симона Петрова днес е тук и превежда всичко на български език, за да може да е достъпно за абсолютно всички. And you can introduce yourself, yeah? You did it. For those who don't know you. За тези, които не ме познават, аз съм Симона Петрова, частен инвеститор, предприемач, консултант в новата икономическа еволюция на света и от няколко години се занимавам с предприемачество, като през последната година започнах по-сериозно да уча финансовото образование, да го споделям с хората и това е една от моите лични мисии, да направя колкото се може повече хора финансово свободни. Guys, I do recommend to follow Simona and the other person there is Georgi behind the scenes today. Georgi will be doing presentation for you tomorrow, but these two people are the leaders that you have to follow if you want to become successful and be together with us in this mission, which I will share with you in a minute. Хора, изключително много ви препоръчвам да следвате тези двама лидери, Симона Петрова и Георги Матински. Георги днес е зад кадър, но утре той ще води презентация от 8 часа на тема новата икономическа еволюция на света. Така че ако искате да бъдете успешни, може да следвате тях, да взимате пример, както и постоянно да се свързвате с тях, за да им задавате въпроси. So who would like to know the plans for 2020? Put the plus in the chat. Кой иска да знае какви са плановете за 2020 година? Може да сложи плюс в чатовете. Because this is what I'm going to do
right now. Защото това е това, което ще ви покажа точно сега. So why do we need a plan? What is our main mission or main goal? Защо ни е необходим план? Каква е основната ни мисия и основната ни цел? Our mission is the new economic evolution of the world. Нашата мисия е новата икономическа еволюция на света. And let me explain you what is this mission. И нека сега да ви обясня каква всъщност е тази мисия. I have traveled around the world. If I calculate the kilometers, the Google Map said I have traveled twice around the world last year. Аз постоянно обикалям по света и ако Google в момента трябва да сметне къде съм била само миналата година, то Google го смята така, че съм обиколила 2 пъти земното кълбо, само за миналата година. As you can imagine, it doesn't mean that it doesn't, well, how to say, it definitely wasn't London, Latvia, UK, Latvia. It was, I managed to travel to many continents and many countries around the world. Както можете да си представите, това не е просто пътуване Латвия, Лондон, Лондон, Латвия. Това е пътуване с много различни континенти през цялото време навсякъде по света. And what I've seen in those countries, it doesn't make a big difference in terms of the, you know, economical level between the average people who are earning 1,000, 2,000, 3,000 pounds or dollars per month. И това, което съм виждала по тези държави, не е едно нормално... Normal what? Normal person, like average person. Не е както при стандартните хора, където абсолютно всички получават 1000, 2000, 3000 евро и така нататък. Because when I travel to these countries, I always meet local people, you know, people who are working class people who are earning and working, you know, 9 to 5, Monday to Friday kind of jobs. Защото когато пътуваме, най-често срещаме хората, които имат една стандартна работа от 9 до 5, ходят постоянно на работа и ние имаме нужда от тези хора през цялото време. And I don't see the difference between the person who is earning, who is having that kind of job in London or in Latvia or in somewhere in America, Africa or India. И аз не виждам никаква разлика между хората, които работят в Лондон, в Латвия, в Индия или в Америка. Because yes, maybe we are earning, the average person is earning more money, but the living life cost per living is also higher in certain countries. Защото без значение, че в някои държави се печели по-малко, а в други повече, то доста често стандарта на живот е един и същ. Защото, примерно, когато в Америка ти печелиш повече, всъщност твоите разходи също са огромни. So the challenge everywhere is the same. What is left at the end of the month? Така че предизвикателството навсякъде е едно и също. И то е какво ни остава в края на месеца. And the thing is, most of the times, the educational system, the way the people are educated in the schools are almost the same. И работата е такава, че навсякъде по света образователната система в сферата на финансите не е достатъчно добра, което води до проблеми в бъдеще. We all have followed the system of 18th centuries. Всички ние следваме системата на 18 век, все още. But today is the 21st century. Само че днес вече е 21 век. And things are changing, like if not by years, then by months, or not even could be by weeks. И нещата вече се променят толкова бързо, че не са ни необходими години, а само няколко седмици, месеци или дни. The way the technologies are evolving these days is incredibly fast. Начинът, по който технологиите се развиват всеки ден, е изключително огромен и изключително бърз. But our education is still as it was 18 centuries ago. Но всъщност нашето финансово образование все още е същото, каквото е било през 18 век. So there is a need of the change. Така че ние всички имаме нужда от промяна.
People have to adapt to the changes, to the new things. Хората трябва да се адаптират към новите промени. And we have to change the way we look at the world and how we look at our lives and our future. И ние трябва да променим начина, по който гледаме към света, за да може да променим и нашето бъдеще. And that's the one, like that's kind of one part of our mission, is to change the way people are thinking and the way people believe, how the world is operating. И това е една от нашите мисии. Да променим мисленето на хората и да променим тяхното виждане изобщо към света. Via this mission, we want to help people to adapt to these times. Чрез тази мисия ние искаме да помогнем на хората да се адаптират към новия свят, към новото време. Give them the information and the tools to be able to live a better life, not the worse. Да им дадем образованието, информацията и инструментите, които ще им помогнат те да живеят по-добър живот. To empower people that today is enough. Today is the time when we can say enough is enough, and we can take the power back to our hands. Да дадем сила на хората, за да може те да си кажат, че времето е сега и че ние трябва да вземем силата в наши собствени ръце и да вземем бъдещето си. The question is how you want to live your life. Въпросът е, вие как искате да живеете вашия живот? Do you want to live the life of saying okay, but you don't like, the job you do, the money you're earning, the place you live, the car you drive, but it's okay and you're going to live for the next 30, 40 years like that? Искате ли да живеете, като просто си казвате, окей, аз съм добре, но не ми харесва работата, която върша, не ми харесва начина, по който живея, но все пак това е едно ежедневие, през което през цялото време ние си повтаряме, да, но всичко е окей, всичко е наред. Or you're going to say, no, it's not okay, and I want to do something to live a better life, to change the standard of my living today, and I know I can do more. Или искате да вземете нещата в свои ръце и да кажете, на мен не ми харесва начина, по който живея сега, искам да променя нещо, готов съм да направя тази промяна. Put in the chat which option do you prefer. Моля, сложете в чата коя опция предпочитате, едно или две. Because this mission, which we have in our company, will help people to become successful. Защото тази мисия, която ние имаме в нашата компания, ще помогне хората да станат успешни. We have the right tools, we have the right information, and we have people who can help us to get where we want to be. Имаме правилната информация, имаме правилните хора, имаме правилните продукти, имаме правилните неща, които ще ни помогнат да отидем към едно по-успешно бъдеще. But for us to make sure that this mission is completed, we need to figure out how we are looking at the life today. Но за да сме сигурни, че тази мисия върви в правилна посока, първо трябва да се убедим, че ние всички виждаме света правилно. How do you look at the life? More positive or negative? Вие как гледате на живота? Позитивно или негативно? Put in the chat. How do you see the life? Напишете в чата. Вие как виждате света през вашите очи? Because I will tell you how I looked at the life. Защото ще ви кажа аз как гледам на живота. When before I lost my job, I was surrounded between like-minded people who were also like an employees. Преди да изгубя работата си, аз бях заобградена от хора, които имат мисленето на наемни работници. I had people who told me like, basically you always could hear all the negativities around you. You were watching TV, where is the negativity? You were reading news, again programming you to think negative. So at some point in my life, I also were looking at things more negative than positive. Защото всичко около мен беше негативно. Самите хора постоянно имаха негативизъм. Телевизията, новините, всичко беше негативно. И аз също бях започнала да мисля негативно. And that's the thing, guys. The negativity is programmed in our mindset for years. И всъщност точно това правят тези медии, телевизии и така нататък.
те просто програмират нашето мислене то да бъде негативно. Когато веднъж то е програмирано така, то остава така с години напред. That's just a normal situation in between the 90% of population. Това е една стандартна нормална ситуация в 90% от населението. Because with all the news and with all the the information that we can hear in the radios and TVs are controlling our decisions and our outcome of what we really want in our lives. Защото всички новини, които гледаме по телевизия или по медиа, те ни програмират как ние да предприемем бъдещите действия и как това ще предопредели нашия живот. Even simple things like a coronavirus right now. Дори нещо обикновено като коронавируса в момента. Is it truly the way it is? Is it truly as bad as they say it is? Or the news channels and the government has created this as a big thing to control our decisions and our actions? Дали коронавируса, който в момента е толкова нашумял, е толкова опасен, или просто медиите го представят така, за да може да ни контролират нас, да контролират нашите пътувания, нашето мислене и така нататък. Look what people are doing. They're becoming crazy. The events are canceled, the gyms, the pools, the museums, everything is about to be closed. The schools are closing. People are emptying shops, toilet paper, like dry food and sanitizers, the can type food. People are becoming crazy, and they are controlled with this news. Само погледнете какво правят хората. В момента хората просто полудяват. Затварят училища, затварят събития, затварят магазини, басейни и така нататък. Като всичко това, което се случва в момента, това пречи изключително много на развитието на света. Хората в момента изкупуват от магазините тоалетни хартии, брашно, храна, консерви и абсолютно всичко. And imagine this kind of negative information keeps feeding our mindset. И сега само се представете как всичката тази негативна информация и развитие просто хранят нашето подсъзнание. But imagine this is only one thing today. What has happened during our lifetime? What kind of information we have heard, from the moment we were born up until today? Но това е само едно нещо. Всичко останало е било от момента, в който ние сме се родили до сега. Колко много негативни неща сте чували от тогава до сега. And when you think you're making decisions with your conscious mind, it's like a size of the peanut. The decisions you are made based on your subconscious mind, understanding and the previous experience. И когато вие взимате някакво решение и си мислите, че го взимате съзнателно, всъщност частта на съзнанието е само един малък пъстък. Всичко останало е подсъзнателно и е програмирано от нашите минали действия и информация, която сме чували до сега. And therefore, because you have this negative mindset, it means that your mindset is also fixed. It doesn't grow, it's fixed, and it's you as a personality, you are putting this like a bracket in this box, and you are scared of doing anything. You don't believe in anything. You don't trust anyone. You think, this is the life, and you stay there because of all this information. И защото сте свикнали да слушате негативизма и започвате да мислите негативно, това всичко затваря вашето съзнание. И когато вашето съзнание е затворено, вие не сте готови да приемете нова информация, камо ли да приемете някакви бъдещи действия за подобряването на живота ви. So guys, today you have to say enough is enough and you want to change your life. Така че хора, днес е времето, когато вие ще кажете достатъчно, искам да направя промяна в живота си. And start thinking positive. И започнете да мислите позитивно. Every little positive thought can lead you to the big things. Всяка една минимална позитивна мисъл може да ви доведе до огромни резултати. So it's not going to happen over the day, over week or months. It will be a hard work with yourself. И все пак това няма да стане само за няколко часа, дни или месеци. Ще ви трябва доста сериозна работа, за да промените цялото си мислене, но ще се заслужава. But the moment you will open your mind and the moment you will say, you want to think positive and you want to grow your mindset,
the things will start changing around you. The different energy will start, surrounding yourself. Но в момента, в който вие отворите съзнанието си и започнете да мислите позитивно, нещата около вас ще започнат да се променят и вие ще виждате каква огромна разлика има само нашето мислене. And the way to start doing it before you're going to sleep, write down at least 10 things that you are happy or grateful for that happened with you today. И едно от нещата, които са ви необходими, за да направите това, и преди да си легнете, да напишете 10 неща, за които сте щастливи или сте благодарни от днес. So here is also, as I mentioned already, the growth and the fixed mindset. So our goal is to change the people's mindset from fixed to open. На тази картинка, както вече обяснихме, може да видите какви са различните типове мислене. Едното е растящото мислене, това, което постоянно може да се увеличава, начина по който вие може да отворите съзнанието си, докато от дясната страна вие ще виждате едно фиксирано мислене. Тоест, това е тип мислене, по който вие си повтаряте негативни неща и това ви ограничава изключително много. Мисията на нашата компания е да сменим мисленето на хората от фиксирано към растящо. And look at this, like instead of me telling you that you think negative, look at these two sides and figure out which one is more like you. Is it open or fixed mindset? И без да взимате предвид това, което аз ви казвам, просто погледнете тези две страни. Прочетете самите изречения и си дайте сметка за себе си. Кой тип от двата сте вие самите? Do you like challenges or you... или фиксирано мислене? Sorry? Yeah, do you like challenges or you don't? Харесвате ли предизвикателства или не? Do you like to learn new things or you don't? Харесвате ли да учите нови неща или не? Do you like, are you scared of failing or you think the failure is a way to learn? Страх ли ви е от провал или си мислите, че провала ще ви помогне вие да се развиете напред и това ще ви даде шанс? Or for example, like when someone is making any comments about you, do you like it? Do you take it personally? Or you take it, oh, it's like, okay, fine, I will try next time better. Или когато получите негативен коментар на нещо, което сте направили, какво мислите? Започвате да се депресирате, започвате да го приемате лично или си казвате, добре, следващия път ще се опитам да го направя по-добре, благодаря за вашата обратна връзка. Because I will tell you guys, the moment you are closed down, you are not growing. You're going to stay on the same level. The moment you open up and you are ready to, to wash your brain and get some good food to your brain, your mind, you will become a different person. You will start transforming from inside. Защото в момента, в който вие затворите вашето съзнание, вие ще спрете да се развивате. И това изобщо няма да ви помогне за вашето по-успешно бъдеще. Но в момента, в който вие отворите вашето мислене, това ще ви помогне изключително много. Because believe me, once you're out of your comfort zone that you think is the comfort, once you step it out, you will see that there is even better comfort out there, outside the comfort zone. Because this is just an imaginary comfort. It's not the comfort. The comfort is outside that, the like imaginary box. В момента, в който вие излезете от вашата зона на комфорт, всъщност ще осъзнаете, че новата зона в началото е малко страшна, но след това тя също се превръща в зона на комфорт. И всъщност има една огромна разлика между двете, но ще видите, че втората ще ви направи много по-щастливи. Can you repeat the last sentence? Once you're stepping out of the comfort, out of the box, you can get a better life. Защото когато излезете от тази кутия, вие ще получите по-добър живот. And there's another quadrant that you have to figure out in which quadrant you are and in which quadrant you would love to be. Има още един квадрант, по който трябва да определите вие къде сте точно и в кой квадрант искате да се преместите. I know you guys in Bulgaria read a lot and you are very, you love to receive information. Знам, че хората в България обичат да учат много и да получават нова информация. And I know you have read probably Rich Dad Poor Dad and you know about the cash flow quadrant. Знам, че повече от вас са чели Робърт Кийосаки, Богат татко, беден татко и вече знаят в кой квадрант се намират. So therefore my question to you is, така че въпросът, който искам да ви задам е,
Which type of people you are surrounding yourself and you have around yourself? С какъв тип хора вие се заобграждате? Кои са вашите приятели? And what sort of people you would love to see around yourself and you would love to, to meet? И кои са типа хора, които искате да бъдат около вас и които искате да срещате всеки един ден? Because to meet business people and investors is not difficult. Защото за да се срещаш с бизнесмени и с инвеститори, всъщност е трудно. You just have to find a way how to, you need to find out where they are, what sort of events they are attending, where they are meeting, and go for these events and conferences. Трябва да разберете те как прекарват своето време, по какъв тип събития ходят, по какъв тип семинари, конференции и вие също да сте там. Because those people will be able to help you, with the information or to give any tools to you or just help and motivate when you need the most. Защото тези хора ще ви помогнат с информация, с инструменти или просто ще ви мотивират тогава, когато вие имате нужда. And when I lost my job, I was in a quadrant E as an employee. И когато аз загубих работата си, аз все още бях в квадрант първи, наемен работник. I realized that almost every single person in my life was at the same level as I was. They were employees and they had the same information I had. Тогава осъзнах, че много голяма част от моите приятели всъщност са на същото ниво като мен. Те също са наемни работници и никой друг няма по-различно мислене от това, което имам и аз. And guys, I had many friends. Хора, аз имах много приятели. Кавички. But they were not able to help me. Но те не бяха готови и нямаха възможност да ми помогнат. And I had only one friend. Но имах само един приятел. Who was already business person and investor. Който вече беше бизнес партньор и инвеститор. And I decided to follow not the sheeps that I had most of the people in my surroundings. I decided to follow that one bull who was on his own, but he was successful. И тогава реших да следвам не стадото на всички мои приятели, които бяха около мен, но реших да следвам този мой приятел, Вика, който е готов да направи нещо с живота си и да бъде финансово свободен. But to follow that one person, it takes the courage and it takes, kind of desire, the burning desire to change your life and to have something better. Но за да следваш този един човек, всъщност трябва да имаш страст и едно огромно желание, че ти искаш нов живот. Because I know I have to start from zero again. Защото аз знаех, че трябва да започна от нулата отново. But believe me, it was worth every minute, every cry, every my tear, and every suffer that I was going through to get where I am today. Но хора, повярвайте ми, струва си. Всяка една сълза, всяка една минутка трудност, която съм имала, всеки един неуспех, всичко това се заслужаваше, защото сега, когато съм успешна, осъзнавам всичко това. Because it was enough of saying okay for little. Просто за мен вече беше недостатъчно да казвам окей, така ще бъде. Исках нещо ново, нещо вълнуващо. I said it's okay to take the risk and to take the challenge and to say and to receive something big. Казах, добре, време е, окей. Сега е време да направя нещо ново, да поема риск и да се превърна в един вдъхновяващ човек. But it's only those people who have the open mindset, the growth mindset can do that. Но само хората, които имат отворено съзнание, са готови да поемат тази стъпка. So you have to decide today whether you want to stay in that little quadrant or you want to go for the quadrant outside it and live a great life. Така че днес всеки един от вас трябва да вземе решение. Дали искате да останете в този малък квадрат или искате всъщност вие да смените квадранта и да промените вашия живот и да се превърнете в едни успешни хора. But before to make decision whether to go the journey that you know or to try something different, I will give you one tip before you make a decision what you need to do. Но преди да вземете това решение, дали искате да останете в зоната си на комфорт и да правите това, което сте правили до сега, или искате да смените квадранта и всъщност да започнете да се развивате и да правите нови неща,
нека да ви дам един малък съвет. You know, your conscious mind is what your eyes can see, like this is the phone, this is the cap, this is what your conscious mind see. Всъщност, надявам се, че знаете, че вашето съзнание е това, което вие може да виждате с очи. Тоест, когато виждате, че това е телефон, това е телефон. Когато виждате, че това е чаша, това е чаша. But you need to show your subconscious mind what is it that you truly want. Но вие всъщност трябва да покажете на вашето подсъзнание какво всъщност искате. And you have to create, you know, your dream board. И всеки един от вас трябва да създаде вашия колаж на мечтите. You have to dream big. И трябва да мечтаете на голямо. You have to dream big and you have to believe you can achieve it. Трябва да мечтаете много, голямо и да сте сигурни и убедени, че вие може да постигнете това, за което мечтаете. That you deserve it. Че вие го заслужавате. You deserve everything that you are, you know, imagining, the things that you see, that you are willing to, you know, to get and experience, that you deserve it. Вие трябва да сте сигурни, че вие заслужавате всяко едно нещо, което може да си представите във вашия колаж на мечтите. Because your conscious mind or subconscious mind is working for those little things that they can see on a daily basis or the things that you are thinking about on every day. Защото съзнанието може да ви помогне вие да се здобиете с нещата, които просто виждате с очи всеки ден. But it's not enough of just imagining. You have to put it in front of you so you can see it every day. Но не е достатъчно просто да си представяте нещата във вашето подсъзнание. Много е важно да го поставите на лист хартия и това да бъде някъде пред вас, някъде, където вие да го виждате всеки ден и това да ви мотивира. And don't be scared of your dreams. И не бъдете оплашени към своите мечти, не се страхувайте. Because once you are, you know, working towards your dream, like once you know what the dreams you want, your universe will start working for it, but you will have to help the universe to make those dreams to come true. Защото когато веднъж покажете на Вселената какви са вашите желания, тя ще започне да ви помага. Но вие трябва също да помогнете на нея. Тя няма как да знае вие какво искате. Because you need to have a dream, then you need to have a plan, and then you have to make actions. Защото вие първо трябва да имате мечта, след това да направите план и след това да поемете някакви действия за постигане на този план. Because if you don't have dreams, then you will never get out of your comfort zone and you will be living the life the way you live today. Защото ако нямате мечти, то вие ще останете във вашата зона на комфорт и никога няма да постигнете живота, който някога сте си мечтали да имате. And you can't blame anyone, no government, no your parents, no your teachers of your lifestyle or the level of your life, because you are the one who can control how you're going to live your life. И тогава не може да обвинявате абсолютно никого. Нито правителството, нито родителите си, нито работата си за живота, който вие не сте постигнали. Единственият човек, който може да обвинявате, сте вие самите. I don't come from rich family. Аз не идвам от богато семейство. My parents are not very educated, high degrees people with the high degree. Моите родители също не са изключително много образовани. I have started to work since I was 16 and I left my home since I was 16 and I never asked money from my parents since then. Аз започнах да работя още когато бях на 16 години. Тогава се изнесох от вкъщи и никога не съм искала пари от своите родители. I had to move to London to pay my university, you know, fees. Трябваше да се преместя в Лондон, да започна да работя и така да мога да плащам за своето образование в университета. There were times that I didn't have money to eat. Имаше времена, когато нямах пари да ям. But I never ever gave up. Но никога не се отказах. Because I knew that I will do whatever it takes, you know, no matter what it takes to make my dreams to come true. Защото аз знаех, че ще направя каквото е необходимо, за да постигна мечтите си. So nothing could stop me. Така че абсолютно нищо не можеше да ме спре. Therefore, don't stop yourself from achieving your dreams. Don't make excuses, because all those excuses are just, you know, blurring your mindset, and that's what stops you from getting out of your comfort zone. Затова не се спирайте, не си слагайте сами бариери и не си намирайте извинения.
всеки път, когато си намерите извинения, тези извинения замазват вашия поглед и това ви пречи вие да виждате вашите цели и да следвате плана си. So our mission is to knock the doors of people's mindset and hearts and doors, if we can say that, of 15% of the population. Така че нашата мисия е да чукнем на вратата на съзнанието на нашите приятели, или това е 15% от световното население. Which according to 2019 data is 1.1 billion population in numbers, people. Което според последни данни е 1,1 милиард хора. So I'm knocking with Simona to your doors today, to your mindset today, and it's up to you whether you will open the doors or you will close it. But you don't say no to us, you say no to yourself. Така че днес ние чукаме на вашата врата на съзнанието. Но ако ни кажете не, вие няма да кажете не на нас, а вие ще кажете не на вашето подсъзнание и на вашето развитие. So better say yes. Така че по-добре кажете да. And join the like-minded people community that we will be building around the world. И се присъединете към хората с едно изключително позитивно мислене и с хората, които ще променят света. Because this is the army, a positive, happy, enjoyable army that we will be doing, by which we will be doing amazing and grateful things in the world. Защото това е една позитивна армия, към която вие може да се присъедините и да правите добро навсякъде по света. Would you like to join our army? Say, put the plus in the chat. Искате ли да се присъедините към нашата армия? Напишете плюс в чата. If no, then minus. Ако не, тогава напишете минус. But if we are looking at the Bulgarian region, но нека сега погледнем към региона на България. And if we are looking at the 15% population according to the last, to the 2018, to be honest, I couldn't find 2019, then it will be 1,058,625 people. И нека сега се върнем на тези 15%, които според последната статистика, която успях да намеря през 2018, защото за 2019 нямаше, 15% от населението на България, това са 1 058 625 човека. I love to be optimistic, but I believe that 15% in a year time, it would be a miracle. Искам да бъда оптимист, но все пак осъзнавам, че 15% за една година, това ще бъде чудо. But what I believe, но това, което всъщност вярвам, is that we can reach at least 1% this year. Че може да стигнем поне до 1% от населението на България. Което е 70 575 човека. And these people have to be at least supporting our mission, make a registration. И тези хора трябва просто да подкрепят нашата мисия. Просто трябва да имат регистрация. Okay? If you are looking at the results in last year, this is what we have achieved. Нека да погледнем резултатите за миналата година и към това, което сме постигнали. As you can see, it's a whole year from January to December, and we have managed to raise 415,538 units. Както може да видите, това е резултата за цяла година, през която ние сме успели да привлечем 450 538 долара. And last year alone, we made the registration of 786 people. И през миналата година успяхме да направим регистрации на 786 човека от България. Making in total approximately 800 people registered in Bulgarian. Може би около 800 партньори са регистрирани от България. But what is the plan for the next year? For this year, sorry. Но какъв е плана за тази година? It's to make a double to what we did last year. Това е като за начало да направим двойно на това, което сме направили миналата година. So as Andre always say, imagine the number and make it times 10. Well, okay, fine. Maybe not times 10, but times 2, which makes us to 1 million units in sales by end of the year. И както казва Андрей, когато имате някаква цел, умножете я по 10. Добре, нека да не е по 10, нека да го направим само по 2. Така че целта за 2020 година е това да направим продажби за 1 милион долара. The year has started slow. Годината определено започна бавно. But that's okay. Но няма проблем.
We still can catch up. Все още имаме време да наваксаме. In terms of the registrations, I don't see a big challenge in it, because if we're sharing the mission and people, like, we ask them just to support our mission, in return receiving 150 CryptoUnit points for free and 8 rules of private investor, then why not? Не виждам особени усилия от страна на регистрации. Макар че вие знаете, че когато просто изпратите вашия реферален линк на вашите приятели, те получават 150 криптоюнита безплатно, както и 8-те правила на частния инвеститор. Тогава не виждам защо вие не искате да споделяте тази информация с вашите приятели и семейство. If we are looking that we need to make the registration of 1%, 7,575 people, and divide on 12 months, it means per month we need to make registrations of 5,881 person. Нека да се върнем към плана с 1%. Следователно, ако искаме да постигнем този план, то тогава трябва да разделим общите партньори, които трябва да направим за една година, делено на 12 месеца, или това е 5881 човека на месец. След това разделяме това на 80 и получаваме по 73 регистрации на месец. So if we are taking that at least 10% from 800 registered people last year will be active members, then we need to register each person has to register 73 or 74 people per month. But if we are taking that it will be 5% active partners from the registered people last year, then each person have to register 147 to 148, probably the number is wrong, for 148 people per month. Така че ако сложим някакъв процент на активни и неактивни хора, и това е като за пример в номер А 10%, или ако само 10% от регистрациите са активни, това са по 73 активни регистрации на месец, или 73 активни хора, или ако сложим само 5%, това са 147 активни регистрации на месец. If we are looking at the sales that we have to make, if we are dividing all these numbers per month, it would be a purchase of 14 units. Obviously, we don't have such a package. So the minimum package is 50 units, right? Which makes us that out of 581 registration per month, we need at least only, it's not even half of the people, it's only 1,606 people who would have to make $50 a package purchase for us to reach our monthly target. И ако искаме сега да погледнем плана, който е за продажбите, или това е месечния 83 333 долара месечния таргет, и това го разделим на общия брой хора, се пада по 14 долара покупка на човек на месец. Но ние нямаме такъв пакет. Затова нека да сложим минималния. Или при месечна цел 83 000 долара с продажба просто на пакети от 50 долара, а не по-големи, това са само по 1666 пакета на месец. And don't tell me you don't have $50. I've been to Bulgaria. I know how people are spending money in the restaurants and going out and doing different crazy things. So $50 is nothing. If you can purchase, if you can invest in yourself, that will create you a better future, then I think at least if you have to stay 1 month at home, you can do it. И не ми казвайте, че нямате 50 долара, защото аз съм била в България, била съм по ресторантите, била съм по дискотеките, знам хората как харчат. Така че 50 долара не са изключително много пари, особено не и за вас. Изключително не са и много пари за вашето образование. And in your future. И за вашето бъдеще. And once you have created your passive income, then you can enjoy the life. И когато веднъж вие създадете вашия пасивен паричен поток, тогава вие може да се наслаждавате на вашия живот. But again, you have to wait. What is better? What is most important for you? To go out, let's say every day or every month, or to stay at home if you have to, invest in your future, invest in your education, and be able to create a passive income, create your wealth, and be able to live a better life. Но сега трябва да вземете решение, защото няма как да правим всичко едновременно. От едната страна е излизането всеки ден през ден, където вие може да ходите навън, да харчите много пари,
Другия вариант е просто да инвестирате във вашето бъдеще, във вашия пасивен доход, което ще ви донесе. Can you repeat again the last sentence? And live a better life. И да живеете по-добър живот. It's your decision. Решението е изцяло ваше. Yes, with $50 you're not going to become millionaire tomorrow. Да, с $50 определено няма да станете милионер още утре. But it's already a different decision that you can make today or tomorrow to make a better chance to live your dream life in the future. Но това е едно добро начало за вашия живот, който ще бъде много по-добър в бъдеще. Because doing what you were doing yesterday, the day before, all your years up to date, if it hasn't taken you to the dream life, it means you're doing something wrong or something that, is not enough for you to achieve your dreams. Защото правейки това, което сте правили до вчера, това, което сте правили цял живот, и ако това нещо не ви носи мечтания ви живот, значи правите нещо грешно, нещо неправилно и това в бъдеще няма да ви доведе до вашите мечти. Така че е време да поемете някакво по-различно действие за по-различно бъдеще. So what you need to do, or how you can help being as an active partner in this business for yourself and obviously for other people. Така че това, което може да направите, за да бъдете по-активни, това, което може да направите, за да бъдете по-успешни и за да може да помагате на максимално повече хора. Obviously, we have to do the presentations, we have to share our mission, we have to play the game Genius of Finance in the countries where we have office. Определено и логично това е, че трябва да каним хора на презентации. Може да каним хора да играят играта финансов гений в държавите, където има офис. Може да каним хора на нашите интерактивни сесии, на различните обучения, където могат да разберат как да развиват бизнеса си, да правим по 5 презентации на ден на различни хора. Continue. Yeah, I didn't say that much, but basically also we have to look into ways how we can partner with different projects, different campus maybe you have, different universities or schools or different European or youth projects. Освен тези стандартните неща, е добре да намерим начин как да работим с различни организации, като кампуси, проекти, училища и така нататък, някъде където ние може да представим целият този проект. Just, be creative. Think through, how you can help yourself, your own country, your family, your relatives, people, that you care about. Просто бъдете креативни, бъдете активни и измислете нови начини, как вие може да помогнете на себе си, на семейството си, на вашата държава и на всичко наоколо, как вие може да живеете един по-добър живот. Because, there is in a certain amount of work that can do 1 or 10 people. Защото има определено количество работа, която може да се свърши от един или от 10 човека. But imagine if you're going to have at least 1% this year, the people who are joining this mission in Bulgaria, how the snowball effect will be created and how many big things you will be able to do together. Но сега си помислете как, освен вас, 1% от цялото население на България може да започне да вярва в тази мисия, да я споделя с другите хора и как това ще донесе ефекта на снежната топка. Колко хора ще се включат и как тази топка ще стане огромна с течение на времето. And guys, countries like India, some countries in Africa, where it's even worse situation than in Bulgaria, we're able to do it. So don't be... И хора, държави като Индия, държави като Африка, където са с много по-лоши условия, отколкото България, го правят и са изключително успешни. They are just people who are ready to take a little risk and they're open-minded and they're ready, to say it's, as I said, enough is enough and they want something better for their own country, for their own people. Те просто са хора, които са готови да поемат някакъв малък риск, които отварят своето съзнание и искат да помогнат изключително много на семейството и на държавата си. Те са готови да кажат, добре, това беше достатъчно, искам да намеря промяната, която ще ми помогне да живея по-добре.
I know you guys maybe have been part of different projects, different ideas already before, but can you truly say that you have seen something like this before? Something where people are like, where the company CEO is looking for all the possible ways, you know, to get a license, at least for the education, you know, for the blockchains, for the MLM, for everything, you know, to make our company global and recognized in every possible way. Знам, че сте били в други компании преди това, но можете ли да си дадете сметката и да ми посочите някоя такава, която ви е дала толкова много неща? Виждали ли сте нещо такова? Място, където директора, управителя на компанията, създателя, всъщност иска да се грижи толкова много за вас. Където иска да отиде във всяка една държава и да получи лиценз за финансово образование, официален лиценз за мултилевел компания, Genius of Finance franchise as well. Франчайза за финансов гений, компания, която да се грижи за нашето име в маркетинга, компания, която да се грижи с нас от легалната част. Yes, I know there are other great projects out there, but there is nothing like us. Да, знам, че има много страхотни проекти навсякъде по света, но наистина няма нищо като нас. So as I said, it's only up to you, you know, what you feel in your heart, you know, if this is for you or not. But, you know, I just hope, you know, through this presentation today, you could feel the energy, you could feel the emotions I have, and I try to transmit to you guys. Така че, разсема забравих. Can you repeat again? I hope via this presentation today, I managed to get, you know, my emotions and my you know, feelings about this project, and, you know, get through to your mind and just to show you, you know, how I see it. And надявам се, че чрез тази презентация вие сте успели да усетите моите емоции, да видите света през моите очи и да видите колко всъщност аз държа на тази компания и как това може да помогне изключително много на вас, вие да промените вашето бъдеще. Believe me, the world is great. You know, the planet on the earth that we live is a great place to be, and we can make it better. Света е едно страхотно място. Планетата ни е едно страхотно място и точно ние в момента сме на правилното място и може да живеем един изключително щастлив и изобилен живот. Аз съм го виждала. We have changed already many people's lives, not with the money, but with internal transformation. Ние вече променихме изключително много животи. И не само с финансовата част, а с мисленето на хората. Това им помогне изключително много те да променят своя живот. Because it's the same as a medicine. You can be ill and take the tablet, but your mindset is not, you know, getting healed. Това е същото като с медицината. Ако сме болни и вземем обезболяващо, това няма да излекува болестта. Същото е и със съзнанието. Same as about, you know, average person. If you give them the, I don't know, $1 million, you know, you're not going to change the person because the person won't be changed from inside. Това е същото като дадеш на един средностатистически човек 1 милион. Какво ще направи той с този милион? Той няма да промени своето мислене. Той ще започне да харчи парите по начина, по който го е правил в момента. Same as the ill person, he has to be willing to be healed. Same as a poor mindset or middle class mindset has to be willing to change it, to learn, to educate themselves, to become a better person, to, you know, a better person. Както и болният човек, който иска да се излекува, той трябва да вземе решението да го направи, да бъде готов да поеме стъпката. Същото е и с хората от бедната или средната класа. Ако те искат да променят това, те трябва да вземат това решение. So this is our mission, and this is going to be it from my side. We have another 4 minutes. Simona, you can probably finish with what activities we have. And guys, if you have any questions, then comment with under any of the videos, and we will come back to you or go directly to Simona or Georgi. Така че това беше от мен. Благодаря ви изключително много за вниманието. Имаме само 4 минути преди да започне следващата презентация в Zoom. Така че ако имате някакви въпроси, вие може да се обърнете директно към Симона или към Георги или да ги напишете в коментарите.
Това са следващите събития. Утре от 20 часа, както всеки един вторник, ще има вебинар на тема новата икономическа еволюция на света с моя колега Георги Матински. Така че постарайте се вие да поканите вашите приятели и познати да чуят за нашата мисия. На 25 април предстои конференция на новата икономическа еволюция на света в град София. Разбира се, един от лекторите ще бъде нашия прекрасен говорител Анете Мартинсоне. Всеки петък от 20 часа имаме обща среща на предприемачи във Варна, в София, понякога е в Стара Загора. Разбира се, и през цялото време вие разчитате на лични срещи с вашите приятели, където да поканите вашия ментор и той да обясни за мисията на компанията. Не е нужно да правите всичко сами. Сега ще се наложи да затворим този разговор. Ако има някакви въпроси, моля напишете ги, понеже след нас следва Алена Пепина и има много тепърва развитие. Аз от свое собствено име и от името на България искам да благодаря на Анете за отделеното й време. So thank you very much, Anne, from my name and from the name of all of Bulgaria. Thank you for your time, and we will be very happy to see you on 25th of April in Sofia. I look forward to it. I hope no coronavirus will stop us, and we will be able to meet very soon, guys. Just make a decision, make the actions, and take control of your own life. And put plus in a chat if this presentation helped you to kind of think about some things, if it was useful, and that's it from my side. Надявам се, че тази презентация ви е била полезна. Нямам търпение да дойда в България и мисля, че нито един коронавирус ще ни спре, ние да постигнем нашите цели и мечти. Ако тази презентация ви е била полезна, моля напишете по едно плюсче в чата и се надявам вие да сте от хората, които ще отворят съзнанието си и ще вземат решение те да живеят един по-добър живот и да постигнат абсолютно всички цели и мечти. Благодаря ви много. Dream big and see you very soon. Bye bye. Мечтайте огромно и ще се видим скоро. Чао, чао.